Тя е на живата трябва да се връзка чувства умерзено момичето. Какво да направим? Не да е горда, надявам се. Как се чувства Юлиана Цанкова е това. Тя е със Сатанаска, която стана много популярна. Знам, че и двете имате слушалка, и двете чувате какво казват Асен и лорд Евгений Минчев. Така че, Юлиана, здравей! Добро Чувства ли се Атанаска обидена? Който има една млада, но вече доста скандална личност, която иска да бъде известна и до една или друга степен и се получава. Това е 22-годишната Атанаска, която буквално през последните седмици взриви интернет пространството със своите провокативни клипчета, със своето вулгарно и нецензурно поведение. Добро утро! Да ни кажеш първо, защо реши да правиш тези видеоклипове? Защото според мен в България няма по какъв друг начин да пробиеш. Много хора са пробили така и аз им следвам примера. И не ме е срам да го правя. Правя го за камерата и съм горда със себе си, защото в момента аз съм на телевизора, а не другите. Чувстваш ли се в момента известна? Да, чувствам се. Какво предстои от тук нататък? Ами, да ви кажа честно, мислех да спра, обаче няма да спра. Като гледам колко гадно ме гледат, това ме вдъхновява да продължавам. Какво си намислила да правиш? Ами, още по-жестоки клипове. Хората обичат простотията, колкото и да не си го признават. Значи, за ден-два клиповете са ми гледани над 40-50 хиляди пъти. Просто може да има грозни коментари, обаче даже и този, който пише грозния коментар, той са кефи. Добре, имаме въпрос от студиото. Аз исках да попитам Атанаска, не се ли чувства обидена от всичко, което се каза, от всичко, което е прочела за себе си? С какво смята, че може да изненада хората и не смята ли, че просто хората и гледат сеира? Не мисля така. Пресата има право и всички други останали да си мислят каквото си искат. Хората, които ме познават такава каквато съм, а не каквато се правя за камерата, това е просто за шоуто. Ама какво кое е най-лошото, което си чувала за себе си? Твоите родители как гледат на тези клипчета? Те видели ли са ги? Да, супер, гордеят се с мене. Гордеят се? Наистина? Да. Какво работят твоите родители? Няма значение. Следващия въпрос. Не, питаме така ориентировачно. За себе си? Добре, имам друг въпрос. Тогава, като не искаш да отговаряш на това. Коя ти е любимата книга? Аз не чета. Има интернет. Аха. А в интернет коя книга си чела? На днешно време никой не чете книги. Така ли? А в училище? Как изкара училище тогава? Лесно. Лесно? Без нито една прочетена книга? Добре, има ли една книга, която си прочела изцяло? Ако мислите да се заяждате с мен, Не, аз те питам само. Тъй като... Добре, аз пък няма да ви отговоря. Добре, обижда ли те въпроса дали си чела книга? Не е ваша работа. Добре, ти без това вече каза, че никой не чете. Чувала ли си други певци, освен Азис? Чувала ли си Андрея Бочели? Андрея, чувала си. Не ме интересува. Не те интересува. Обижда ли те това, което господин Минчев каза в студиото? Ти го познаваш, нали, лорд Евгений Минчев? Да, познавам го. Харесваш ли го? Възхищаваш ли му се? Ами не мога да кажа нищо за него. Не мога. В смисъл, всеки си мисли каквото си иска, просто искам да кажа, че всички хора са тръгнали по този път да се излагат, защото мисля, че на днешно време така се пробива, колкото и да не искате да си признаете. Така ли се пробива в днешно време? Добре, да, всеки гледа простотията и сеира. Постигна ли ефекта, който търсеше? Азис дали те потърси във Фейсбук, някъде? Не го правя точно заради него, просто го правя заради себе си. Имам хора, които ме подкрепят, имам си фенове, имам си фен страница и просто всичко ми е окей. Гаджето ти как гледа на тези твои изяви? Кой? Гаджето ти, приятеля ти. Аз нямам гадже. Не заваляха ли някакви оферти от гаджета сега? Като стана толкова популярно? Не, просто не ми е нужен мъж, за да се чувствам добре. Добре, каква ти е мечтата в живота? Ами, каква ми е мечтата? Каква искаш да станеш? Ами, по възможност искам да участвам в някои реалити, напроче им дигна рейтинга. Как?
Как ще го вдигнеш? С простотия на днешно време и всички така правят. На какво си готова, за да бъдеш известна? На всичко. Преди малко сподели, че имаш нова идея за видеоклип. Ще я споделиш ли в нашия ефир? Ами не искам да я споделям, искам да го оставя като изненада за моите фенове и почитатели и искам да им благодаря, за да ме подкрепят толкова много. Остана ли нещо, с не ли което срамуваш не си поне изненадала малко от хората, вулгарните не знам аз? пози и неприличните думи, които говориш? Моля? Не се ли срамуваш поне малко от това, което правиш? Не. Добре, според тебе, лош или добър пример си за подрастващото младо поколение в момента? Ами, вярно и лошо, за това нещо си има родители, които веднага могат да им спрат интернета. Много ти Преди благодаря. малко тук една госпожа ти каза да спреш да се излагаш. Как ще коментираш това? Ами, завиждат. Или просто някои не могат да го асимилират. Всичко зависи до как ще го приемеш. Твоите родители как възприемат тези неща? Ами, нищо не казват, какво да кажат. Добре, Тъй като много ви благодаря. доста беше крайна в твоите клипчета, обиждаше феновете, които не харесват Азис и тези, които не си признават, че слушат чалга, кое най-много те дразни? Защото никой не се признава, че обичат да гледат такива видеофилмчета с глупости, че слушат поп-фолк, просто всички се правят на интелигентни и това нещо направо е отвратително да се правят на задкулисни хора. Много ти Добре. благодаря, И за финал, Юлиана. какво ще пожелаеш на твоя любим поп-фолк изпълнител Азис пред нашата камера? Какво да му кажа, че номер едно е да продължава напред. Искаш ли да се срещнеш с него? Искам да си пим кафето заедно.